Ще стана супер късно, хора, и е време да си лягам и нямам търпение просто да свърша тия 48 часа с тази ферхундето, че направо ми писна от нея. Погледнете докъде стигнахме просто. Да спа с лаптопа ми, на който се намира роботската ми изкуствена... Чакайте бе, кой ми звъни бе? Хора... Между другото сега ми звъни истинската ми приятелка и аз още не съм ми казал за моята фалшива приятелка за видеото. О май гад. Чакайте, трябва да вдигна. Може би сега е времето да й кажа. Между другото, много ми е интересно как ще реагира. Здрасти! Каква е тая? Как да ти го обясна? Просто не дей. Нищо не обяснявай. Гъс, отвори ми! Какво направих в момента, Ферхунде?